И към политическите теми Съветът за съвместно управление обсъди план-сметката за 2025 година, след като правителството изтегли внесеното предложение за бюджет от кабинета на Димитър Главчев. Финансовият министър Теменужка Петкова съобщи, че до 14 февруари в Министерския съвет ще бъде внесен нов проект на закон за държавния бюджет за тази година, както и проектите на закони за бюджета за Националната здравноосигурителна каса и на държавното обществено осигуряване. Анализът на Министерството на финансите показва, че дефицитът по държавния бюджет, който ще се генерира за първото тримесечие на 2025 година, е около 3,634 милиарда лева. Той се базира на разчетите за обичайните разходи и трансфери, необходими за нормалното функциониране на системите в държавата. На съвета коментираха и редица мерки за борба с сивата икономика. Те се обединиха около тезата да не се режат заплати в публичния сектор, социални плащания, както и да не се вдигат данъците. Очакванията са държавната план-сметка да влезе в Народното събрание до 14 февруари.